Добро утро, посвети у нас в 9 сутринта. Веднага включваме инженер Братоев за проблема с третата линия на метростанцията в София. Не мога да ви кажа. Значи, именно, в близост се намира Перловската река. Още по време на строителство тя провокира веднъж там строителство, но не можем да кажем. Най-вероятно от обилната вода. При големите валежи в реката може да има допълнително напояване на почвата. Отдолу има глина. Каква е причината за аварията? Не можем да кажем каква е причината, казвам все още. А кога ще изясним, кога ще може да се... Когато експертите, когато се разкрие, експертите видят и кажат какво трябва да се прави по-нататък. Кога ще стане това? Не мога да ви кажа срок. Не мога да ви кажа срок, защото срока ще излезе от това, което трябва да се направи. Но има заместващ автобус, който в момента движи, става просто само за една спирка. Тоест, ветрот в момента върви от театрална до Красно село, третата линия, 7 станции, само за една става въпрос. Така че колкото е необходимо, толкова. На този етап трудно е да кажем, без да разкрием, да видим какво е отдолу. Това е в гаранция, така че никакви разходи общината и ние няма да правим и не сме правили никога, когато има гаранционен обект. Така че строителна, за негова сметка, ще си покри всичко, което е необходимо. Даже не мога да кажем колко ще струва, защото не ни интересува. А кога ще бъде пуснат метрото? Появи се седмица с нощи, така аз го казах на Прима Виста, но след като разкрием, тогава ще можем да кажем колко време. Кога ще го разкриете? Днес, утре? Днеска, утре. Започват вече работа. Първата стъпка е да се демонтират релсите. После трябва да се демонтират траверсите. След това се примахне пътния бетон, тъй като релсовия път в метрото знае, че е бетониран с пътен бетон. И едва тогава да се почисти, да се види вече отдолу какво и така, е. И оттам да се представи. Чухте и видяхте на живо директора на метрополитена инженер Братоев. Една от версиите, за която той намекна, че може би оттам е дошла аварията по третата линия на метрото, е на обилната вода и в близост все пак е река Перловска. Очакваме по-късно повече подробности по тази тема. Само да ви напомним, че остава затворено движението между метростанциите Театрална и Хаджи Димитър по третата линия на метрото в София. Повече подробности на сайта на БНТ, а също така и в обедната ни емисия. И към останалото от деня, възможен е нов пик на COVID-19 през месец март. Това прогнозира пулмологът доктор Александър Симечиев. Той коментира, че скоростта на вакциниране е по-важна дори от ефикасността. През последното денонощие са вакцинирани 2588 души и така общият им брой става 22226. Втора доза вакцина е поставена на 3168 души. Какво обаче се случва, ако се разболем от коронавирус, ако сме си поставили само първата доза от вакцината? Чуйте! Ако човек между първа и втора доза преболедува, той развива тъй нареченият постинфекциозен имунитет, който практически не се различава много от този, който е поствакциналният. Тоест, ако човек преболедува доказано от коронавирус между първа и втора доза, не е задължително да се сложи втора доза. Ресторантите ще отворят на 1 февруари. Това заяви председателят на Българската асоциация на заведенията Ричард Али Бегов в сутрешния блок на БНТ. Той заяви, че дори ако националния оперативен щаб не се съгласи с тази дата, те няма да се съобразят и протестно ще отворят заведенията за хранене за клиенти, но при спазване на санитарните мерки. Ще отвориме на 1 февруари. Няма накъде да отстъпваме повече. Ние сме направили всичко, което се искаше от нас. Освен всичко друго, ресторантите са оборудвани с машини за пречистване на въздух, с дезинфектанти, с какви ли не други обезопасителни уреди. Много хубав начин за протест. Показаха го в Италия, показаха го в Холандия. В прощално видеообращение американският президент Доналд Тръмп заяви, че е направил това, за което дошъл на власт и дори повече. Той изтъкна, че е влязъл в много тежки битки, защото е бил избран именно за това. Тръмп осъди политическото насилие като удар срещу всичко, за което милеят американците и заяви, че то не може да бъде толерирано. Тази седмица стъпва в длъжност ново правителство и ние се молим то да успее да запази Америка сигурна и благоденстваща, каза Тръмп. Той призова нацията да се обедини около общите си ценности, да се издигне над партийната ненавист и да изкове общата си съдба. Движението, на което положихме начало едва, сега започва, заяви президентът с изтичащ мандат.
Възстановихме американската сила у дома и американското лидерство зад граница. Светът отново ни уважава. Моля ви, не губете това уважение. Докато се подготвям да предам властта на новото правителство, искам да знаете, че движението, на което положихме начало, едва започва. Никога не е имало нещо подобно. Вярата, че една нация трябва да служи на своите граждани, няма да намалее, а само ще укрепва с всеки изминал ден. България ще работи с всяка американска администрация, избрана по демократичен път. Това заяви в ефира на БНТ посланникът ни във Вашингтон Тихомир Стойчев. Той отбелязва, че ще продължим да надграждаме върху вече постигнатото през изминалите години, включително и по време на отиващата си вече администрация. А то никак не е малко, каза още посланник Стойчев. Стартирахме стратегически диалог на най-високо равнище. Двете страни подписаха пътна карта за сътрудничество в областта на отбраната през следващите 10 години. Успешно продължава проекта за модернизация на българските военно-въздушни сили. Работи се по диверсификацията на източниците и маршрутите за доставка на природен газ. Традиционно силно и ефективно е партньорството между специализираните служби на двете държави, между правоохранителните и правоприлагащите органи в борбата с тежката организирана престъпност, тероризма, незаконния, нелегалния трафик на хора и наркотици, фалшифицирането на валута, престъпленията в киберпространството. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте прогнозата за времето след секунди с Владимир Ковачев.